Родолюбците от Националния фронт за спасение на България в Шумен обжалват изборните резултати от 27 октомври. Патриотите в лицето на Наталия Стефанова спорват резултатите на протоколите в повече от 20 избирателни секции. Представителите на НФСБ подадоха жалба до Общинската избирателна комисия, която да бъде предвижена до административния съд. То обжалваме решение 240 на Общинска избирателна комисия. За нас има нередности в целия изборен процес, като част от протоколите са сбъркани, има много липсващи преференции и има много драсканици по самите протоколи, както и на част от протоколите самия почерк е различен. Тези избори са едни от най-недостойните избори и са правени манипулации по секциите. Затова сезираме административен съд и желаем да се назначи експертиза, която наново да преброи нашите гласове. От НФСБ са категорични, че в ранните часове на понеделник сутринта, 28 октомври, са били достигнали квотата за един мандат в Шумен. Малко по-късно обаче нещата са се променили. Не знам откъде дойдоха някакви протоколи, които промениха този резултат и затова ние сме длъжни да търсим правата си по съдебен ред. Има секции, даже където не е отразен преференциалния вот на самия кандидат за общински съветник. Това са секции 113. Това за малките населени места ли? И за малките населени места, и за градските секции. Във всяка една секция почти откриваме нередности. Основно с преференциите и с това, че недействителните гласове, ако има такива, те не са нанесени в графата на отделните политически партии. Колко гласове не достигат? За квотата ни достигат около 18 гласа. Беше много странен по простата причина, че изборите протекаха до малките часове, т.е. броенето на бюлетините до малките часове на вечерта. Все пак нямаше никакви първоначални данни, в крайна сметка не очаквахме ни един вод, който имаме гарантиран от нашите избиратели. След това ни търсиха за обяснение един вид как така имаме толкова малко преференциални гласове, при условие, че те са ходили да гласуват. И в крайна сметка отдаме една черта, която едни стотици може би гласове не излизат. Проблема може би се касае в броенето на бюлетините, в попълването на протоколите. Донесахме доста странни протоколи, които са драскани, поправени, сменени номера на протоколи без причина. Така че се надяваме съда и избирателната комисия да вземат отношение по въпроса и да спрат тази порочна практика поне на момента и да успеем да се преборим за справедливост в този случай. От НФСБ Шумен са категорични, че изборните резултати са опоръчени, че вотът е манипулиран, а честните избиратели подведени.